Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Hunter BG, а това с мен е Puppy Plush BG. Да. И днес ще ви покажем как се обзавежда админска къща. И какво каза, че не те чух? Абонирайте се за мен, защото аз съм по-красив. Да. А пък аз съм огнен, запален съм направо. Така, това е админската къща. Чакай, че съм в пажина и съм малко бавен. Какво? Тук затворихме една крава. Добре, това е админската къща, а това е някакъв гюм тук. Аз без да исках я чупих. Това е някакъв гюм. Това изглежда като гюм, наистина. Така. Така, айде да почваме да обзавеждаме админската къща. Така. Окей. Влизате, с 10 клик се отваря вратата. Не му казвайте, че ще го напиша. Не. Знаех си. О, тък му ще да напишете в Herбей. Добре. Да моля те. Добре. Това. Сега започва се с обзавеждането. Добре. Чай само да стане. Сега не знам как да обзаведа. Почва да обзавеждаш, аз нямам. Добре, виждам. Добре. Задължавам се да взима това стъкло в главата ми. Брат, свършва ли? Това е по-яко. Вижте ме, чакай, се чупете по-яко. Затворен съм килия. А той пък джамп. Къде ще го сложим телевизора? Телевизор да? Аз знам къде го сложим. Чакай, аз ще го направя по мой модел. Добре. Ти направи масички, маса цяло на Аз ще направя моя модел на телевизор. Не, мани ги тия книги. Мази кръвза, това не. Не, направи го ако искаш. Чакай. Какво да направя аз? Знаеш какво ще направя? Ще направя един футиол. Не, направи маса с табуретки там. Да бе, и футиол ще направя. Аз ще направя една плазма тук на цялото такова. Чай да осветим малко такова. Какво ще кажеш? Какво малко телевизорче? Да, да. Малко да направим така ден, че много тъмно така. Да. Так. Абонирайте се за мене, но и за Puppy Plush BG. Още не съм му научил името. Puppy Plush BG. Направи го с Glowstone, те е много грозно. Но то те се прави обикновено. Не е вярно. Не, така се прави. В смисъл повечето теза. Боли го. 4, 5, 6. Чакай малко. The hell? Така. Пие джама. 2, 3, 4. Пие джама. Май си прав, наистина ще го направя от Glowstone. Моля? Май си прав, наистина ще го направя от Glowstone, защото хем свети и хем е яко. Да, викам. Добре. Чакай. И също е това забравяш. Коя? Ей, той. Па той го мани, бе. Абе, той аудиото е. Аудиото е кша. Той викаш звукът. Да. Да има пари. Пари шо има? Чакай да го Така приличат на уши и така. Так му по-хубаво са чува. Чакай сега сетих нещо. Те става за дискове. Оле, да, това много як, катрафт. Нали? Гениален съм напълно. Genius, брада.
А? Викам Genius, брада. Тъфа, защо пък синьо? Защо не? Виж колко е яко. Да, някакво огромно тук. Трябва да скачаш да се качи. Обикновено, нали, моят дизайн беше, нали, този футиол да е такова. Ами кажи, височината на един футиол не е ли обикновено 1 метър на това, а? Те да го знам, това е 1 метър ле. Да, едно 3 бокс е километра. равно на 1 метър. Добре, чакай сега. Виж, Да. поне го направи да е така симетрично. Що, кому е? Чакай. Сравнение с... Сложи си масата крива. Просто ще оголемим. Шал големи, маме. На. Така. Сега, тук, какво ще сложим? Тук ще сложим кинефа. Нали, всички стаи открити, брат. Да, то те се прави. Чай сега. Аз ще направя тук една кухня, виж колко яко ще я направя. Само... Чакай, не мога ли? Аз ще направя Къде го кухнята, беше моля то те. казано, бе? Чай, че аз забравих. Как се пишеше казано, чакай, не. Как ще казвам? Казан. Не, става. Промка да го напиша казан. Казане. Не. Не, чакай. Казане, така ли си ма? Кухня. Го този тъп казан, гледай как ми Той ще бяга. кажеш и така се отделя кухнята от всичко друго. Какво викаш? Виж как ще се отделя кухнята. Тук ще е кухнята. Добре. Аз тук ще направя кенефа да е на видимо място, да гледат как... Нали с багла? Да, тук ще има прозорец, да те гледат как се режи тук. Тъфа. Бради са, това е Кой те спешен измъчва, бе? случай. Спешен случай, брат, млади са. Кой те За измъчва, твое бе? добро е. Свисал, бе. Сложи вода, бе, брат. Кое е това сега? Аха. Туалетна без вода. Ма чакай, трябва да сложим кафява вода. Или вместо кафява... Аз са чипам тук. Я се сви. Свиса. Ти съм. Сигурно се чу... Како? Ти си там! Мислех, че ще стане жълта водата, ама Бе, слагай вода, бе. чакай да го оставя отворено те да вони. Направи ли кухнята, бе? Абе, чакай малко, аз съм да ти помогна с туалетната. Не, така е най-добре. Едно бутонче с... Така само, виж. Идеално е. Служи едно бутонче тук с такова водата. То трябва ръчка Дървено ще направо. сложа. Чакай. Цак. То трябва направо ръчка. Така. С едно цъкване на бутона. Чакай. Цъкаш бутона, кенефа отваря се. Ама едно трябва. Две са. Добре, 200. Даже 4. Ей, тук ще е хладилник. Те сега, чакай. Сега аз ще и да направя... Тя пърдящи звуци от теб не мога да разбера само. Някакви пърдящи звуци излизат от... като си говоря с тебе, брат. Да, бе, знам, бе. Нещо ми се бъгна микрофона и последно почна пърди. Не му обичам. Знаеш какво ще направя? Ко ще направи? Звънец. Ко? Ще сложа един звънец, баче. Добре, това ще Ама е не я. знам как да го направя, ще го направя такова. Чакай, Аз бе, тук сещам. не е джубокс, бе. Що не става джубокс? Ко? What the fuck? Джубокс. TNT. What the fuck? Чакай, бе. Чая една мивка да сложа. Чакай сега. Ох, каква е направи. Мога ли да сложа? Чакай, бе, кое свириш като го удариш, бе? Мога да сложа такова, много яко. Ела виж нещо.
Чакай. Това не го знаех, че може да стане така. Авто това бе, та не джубокс. Нали знаеш фунията, виж какво става. Знаеш ли, че може да сложиш сигнална плоча? Така. Как? Да? Не Ама го за знам. Кенев не е много удобно. Това е... Ще сядаш на корал. Това е мивка, ре! Каква мивка бе? Това е циганска туалетна. Говоря за кухнята, че това е мивка. А. Чакай сега да пробваме нещо. Зато и ли викаш, че е мивка бе? Да. Аз сега чак хванах. Аз пък хванах. Ана. Не мога да говоря много добре, тъй. Добре, аз... Кой ще кажеш за кухнята? За кое? За кухнята. Не съм я видял, ама е супер. Добре, Нали ти си я правил, Виж как те фаля. да. Брутален съм, викаш. Чакай, имам това. Чай сега си пусна звука да чуеме. What the fuck? Какво стана, бе? Клепнах. Кая сега ще ми видят паролата! Добре. Спря го на пауза, предполагам. Че влеза в The Galaxy, бе. Чакай. Обърка се нещо така. Така. Аз се върнах, нали? Така, да. Малко се отваря вратата тук, майде. Всъщност... Не, ето къде Тя ще да звънеца, папа. Стига става прътка, зла, коя е здервежа. Не, бе. И ще така направим, нали, банята да е една стая. И не само да е туалетна. Как смеш? Мисъл да не е само туалет, нали да... Само Кенев ще бъде. Аз ти казвам, че ще бъде само Кенев. Оправи тук. Викаме и това оправи тук. Сте го, Нико Баре, че го гръмниш, бе. Ще гръмни, бе. Не го Ела баре. да видиш кухнята. Моля те. Така, това е... Да, сега ще ви кухнята и епизода ще го спирам. Ще стане много дълъг, да. И това е, разбира се, хладилник, който е празен. Няма пари да го напълниш. Как ли той е срам, бе? Защото си ми дал заплатата, това бе. е печка, това е крафтинг тейбъл. Това е, не знам си какво, това е някакъв бутон. Това е мивката. Малко тесничка, тук те кажа бутончето. Да. И общо взето това е нашето завеждане. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за HunterBG и PuppyFlashBG. И да, чао!